Това с въглеродния отпечатък е много важно. Елата сни. Защото да не се окаже, че с това залесяване на нас ще повече вреда, отколкото полза. В смисъл, ако е от много далече и се вкарват машини тежки и така нататък. Я пойду по дорогу простора рад. Можно это и все, что мы в жизни узнаем. Ничего. А на сердце опять горячо. И опять без ответа. А листочек с березой упал на плечо. Он, как я, оторвался от веток. Пръчка. Защото на едно място се пее Exit Light, Enter Night. И затова мисля, че има някакъв подсмисъл така. Ако насъдиш жълъди, видиш има това. Много бавно Ами козите, бе. те са му изгорели всичките кози. Да, изгорели са. Марио, той не знае колко кози има. Как не знае, аз вчера му викам дай мляко, поне преди взимах от него мляко. Той къде изгореха в пожара. А то му струва колкото... Той не знае какво прави. Сува, не? Но преди взимах мляко от него, но сега няма. Тук да мина ли смотик? Това не е път, мама. От топлофикация ли? На вас да ви? Бай 4 не е малко, с кон не може да се извади това да го... Ама не, тук с такава машина, с това не може да се извади. Само нещо такова. Аз съм правил такива опити. Съм пускал поне, магаре поне между терасите. Да се пуска като обаче много. А сега моят опит, като съм съдил дървета, значи съда тук едно дърво. Едно ще се развие много добре.